Здравейте отново всички почитатели на канала ми Кухнята на Фиков. Днес ще си говорим за квас, хляб с квас и по-точно за бургери, питки за бургери с квас. Любимите питки на всички американци, това са брьошовете. Това си е класическата питка за бургери и аз реших днес да ви покажа как се прави тази питка, само че с квас естествено, защото аз отдавна, може би от 7 години в моята кухня мая не използвам. Отгледал съм си квас вече 7 години, си го гледам, кръстил съм го Иванчо, защото се събуди на Иванов ден, храня си го, прибирам си го в хладилника и всички тестени изделия, които по принцип се правят с мая, аз ги правя с квас. Както казах, ще си говорим днес и ще правим бургери. Мога да разделя процеса на няколко части. Първата част е подхранването на кваса. Изваждаме от майчиния квас, така наречен, една част. Подхранваме и подготвяме стартер за тези бургери. И така, ето това е моя така наречен майчин квас Иванчо, от който аз ще извадя една част, за да мога да направя квас за самите бургери. Изваждам някъде около лъжица и малко от него. Трябва да знаете, че след като се извади кваса от хладилника, е хубаво да попрестои 1-2 часа, да се стабилизира температурата му, защото в хладилника е естествено студен, а квасът е много чувствителен в резки промени на температурите и заради това трябва да стане на стайна температура. Виждате горе-долу колко квас извадих в това бурканче. То ми е като мерителница естествено. В принцип го храня с вода, кваса, с който ще правя някакви тестени изделия, но този път ще го нахраня с суроватка. Това е суроватката, която извадих преди няколко дена, когато правих тези лабанета, които ви показах, иранското сирене. Така че ще реших да използвам именно нея, защото в нея има киселомлечни бактерии, които са останали и които ще са хубави за това да се подкваси бързо, да се събуди самия квас. Ето виждате, разбърквам. В майчиния квас няма да слагам от тази суроватка, защото те не са много трайни тези бактерии и могат да вкиснат кваса, но са идеални и стават идеално за да се ползват в момента за този квас, който буквално след 24 часа ще бъде изпечен на брьош питки за бургери. И какво още е интересно с тези американски стил бургери, че освен квас и брашно, в тях се слага и сварен картоф. Той помага така да се запази по някаква степен в бургера влагата, а и също така питката става по-мекичка и по-жилава. Както казват американците, може лесно да се направи смаш с нея или да се смачка, така че да може, като е дебела питката, по-трудно се отхапва, така като се смачка с кюфтето вътре, по-лесно можете да я захапите и тя издържа, когато има картоф. Ето виждате горе-долу каква е консистенцията, която се така правя на кваса, след което започвам да го захранвам с брашанце. Виждате колко, около 2 такива лъжички слагам. Ето виждате и консистенцията, която се опитвам да докарам на самия квас, който ще използвам за бургерите. Това е горе-долу гъстотата, хомогенна текстурата на самото тесто, защото то си е един вид тесто. Ще го оставим за около 2 часа, пак на стайна температура, да се събуди. Втората част е вече от стартера се прави тестото за бургерите и третата част е след втасването на това тесто, оформянето на бургерите и печенето. Тези 3 стъпки ще ви покажа днес. Виждате вече кваса е достатъчно събуден, надигнал се, направил е капаче.
Освен него съм си приготвил също така и 53 мл суроватка, защото ви казах, че стартера съм решил да го направя този път с суроватка. Също така имаме и 19 грама кафява захар, която съм поставил в тази купа, и съм си пресял тук 113 грама брашно. Вече започваме с направата на стартера за нашите брioche питки. Виждаме вече, вижте кваса, той е набъбнал, има хубави мехури, което показва, че се е събудил достатъчно добре. Започваме първо с смесването на суроватката с кафявата захар, за да може хубаво кафявата захар да се разтвори. Това ще го направя посредством една телена бъркалка. В момента, в който се разтвори захарта, ще добавим и квас. Добавяме и самия квас вътре в тази течност. Смес от суроватката с кафявата захар. Не знам защо, но по принцип брioche хлябовете са доста по-сладки. Естествено слага се и сол, но това ще го сложим утре на един по-късен етап, когато почнем да смесваме така наречения стартер от квас с останалата част от тестото. Тогава се добавя и солта, както и се добавя още захар, но пак по същия начин започваме леко по леко да разбиваме кваса, докато се разтвори хубаво в течността с захарта и суроватката. Ето виждате, вече е достатъчно добре смесено всичко. Изсипвам брашницето тук, което съм си го подготвил. Пресято е в една хартия за печене. Първо ще започна леко по леко с шпателката да го смесвам, след което, както ви казах, ще мина и с ръце. Вече можем да се освободиме от шпатулата и да продължиме всичко с пръстченца. Ето, имаме вече едно добре оформено, консистентно топче от тесто с квас, което оставяме в купата, притискаме леко и оставяме в купата до утре да се надигне. Не забравяме естествено да го завием и с стреч фолиото, за да не изсъхва, и така ще прекара цялата нощ на стайна температура. Ето виждате вече колко много се е надул нашия стартер, който направихме вчера. Тук в купата за смесване съм си приготвил още 30 грама кафява захар. Подготвил съм също така и 260 грама брашно. Имаме 2 яйца. Имаме също така картофеното пюре, всъщност картоф, който е направен на пюре, то е около 100 грама. Имаме 60 грама мляко и около 8 грама сол. Тук също така виждате и маслото, което трябва да е меко. Това е чисто масло, в случая аз ще ползвам кхи. Първо ще разбиеме бълтъците на яйцата с кафявата захар, да станат леко на пяна, след което ще добавим жълтъците и накрая ще добавим картофа с млякото. Когато се смеси всичко, ще добавим и брашното, и в тази поредност после се добавя стартера и най-накрая се добавя и чистото масло. Както казах, започваме с отделянето на жълтъка от белтъка. В случая яйцата трябва да са топли, аз съм ги извадил някъде около час. Задължително работете с свободно отглеждани кокошки, за да имате наистина хубави яйца, хубави жълтъци и белтъци. Ето виждате, отделяме белтъка, оставяме жълтъка на страни, естествено после него ще го добавим също, за да се разбие захарта, напухкава пяна. Ако се спука жълтъка, случвало ми се, няма да се притеснявате. Ето отделените белтъци.
Оставям ви в моя любим кухненски помощник миксера и започваме да ги бъркаме. Лично аз ги бъркам на втора-трета степен, така че бързо да се разбие захарта. Докато се върти миксера и разбива захарта, ние си подготвяме и жълтъците да ги добавим в цялата смес. Сега вече ще увелича малко скоростта. Спираме до тук. Вече е напълно достатъчно. Ето виждате как трябва да изглежда самото тесто. Сега добавяме вече и жълтъците. Събираме хубаво жълтъка, учениката и го слагаме и него в тестото. Сега отново ще пуснем миксера, разбърка и жълтъците с жълтъка. Достатъчно добре са смесени, захарта се е разтворила, сега вече идва ред да добавим млякото, което казах е около 60 грама. Добавяме го и него в сместа. Ще сменим бъркалката с тази, която ни трябва за тесто. Преди обаче да стигнем до поставянето на брашното в този крем, ще сложим картофите, които също ще ги смесим с крема, така че да могат да се разтворят. Да се разтвори хубаво картофеното пюре, да не остава на бучки. И леко по леко започваме да добавяме брашното. Ето, картофа вече се разтвори. Започваме лъжичка по лъжичка да добавяме и самото брашно към нашето тесто за брioche. И така виждате, тестото вече е почти готово. Брашното е, яйцата са освоили брашното, яйцата и млякото, освоили са брашното. Оставяме го така да си почине около 10-15 минути, след което ще добавим стартера към него. Вече са минали 10 минути, откакто сме смесили яйцата с захарта, млякото, картофа и брашното за първичното тесто и е време да добавим и стартера, който сме направили от снощи с квас. Изсипваме цялото количество. Аз ще се опитам така да го направя, че да видите и меркурите, които са се образували в самия квас. Ето виждате колко изглежда той, колко е мощен. И пускаме отново миксера. Когато сместа е станала достатъчно еднородна и двете теста са смесили достатъчно добре и са станали еднакви, е време да добавим и солта в нашето тесто, която, както ви казах, е около 6-7 грама. И след като се смеси и с солта, започваме леко поетапно да влагаме и самото чисто масло в нашето тесто, по-малко, леко по леко, когато го усвои това, което сме сложили, слагаме новото. Виждате, приятели, че с добавянето на маслото, тестото, което на принцип беше малко по-твърдо в началото, почва леко по леко да омеква, да става по-разтегливо. Вече тестото е станало това, което трябва да бъде. Естествено, то като почине и като почне да втасва, като кваса се активира, ще омекне още повече, но виждате колко голяма вече е разликата между това твърдо тесто, което беше в началото и това, което имаме в момента. И така, вече тестото е измесено, вижте го как изглежда. Ето го. Това е нашето тесто за брioche. Вижте колко е еластично, как го се разтегля.
така че не могат да станат меки и пухкави брьошове. Сега идва ред да го прехвърля ето тук в тази купа, където ще го оставим да втасва. Ето така ще го прегънем. Прави се едно прегъване. Втасва около час, час и половина. И с около час и половина, виждате, даже има и мехури вече са се образували тук. Виждате ги. След около час и половина правим едно сгъване още един път по този начин. И ето така се прави сгъването. Разтегляме тестото, сгъваме, обратното разтегляме, сгъваме и след което го оставяме да втасва още около 2 часа. След като е втасало достатъчно добре, идва ред да го оформим на питки. Вече е минало час и половина, нашето тесто още повече е умекнало, още по-гладко е станало и идва ред да го сгънем. Ето така, по този начин, след което като го прегънем така, го оставяме за още 2 часа да си таса. След 2 часа това тесто ще ви го покажа, ще видите колко е набъбнало и колко мехури е направил. Вече сме на финалната права на нашите брьош питки. Виждате тестото, в случая на мен ми отне малко повече време, около 3 часа се наложи да втасва, защото тук в кухнята е малко по-хладничко, но сега ще ви покажа. Ето виждате, вече има хубави мехурчета, гледайте какви големи мехури, направо е страхотно, уникално тесто. Виждате колко много се е надигнало вече от това, което беше. Уха е невероятно, невероятно уха е просто. За мен това е магията на кваса, най-хубавото нещо, което може да направи човек за себе си и за здравето си. Разделяме го на 6 равни части. В случая имаме около 880 грама тесто, което означава, че ще имаме около по 146 грама парчета. 6 парчета за питки на намазнен плод. Работя с малко мазнина, съм сложил, за да не се слепва и залепва брашното. Ето виждате ги нашите 6 части и започваме оформянето на питките. Хващаме ето така, леко разпъваме самото тесто, след което обръщаме и почваме да прищипваме от другата страна, така че да се събере долу в основата на питката. Виждате как го правя, като една турбичка да се получи, да няма глинки, да остане изцяло отгоре ето такава. След което виждате какви мехури прави, нали? След което оформяме лекичко да стане напитка. Само вижте, да ви покажа мехурите, които са по тестото. Уникални мехури. Това може да го получите само ако работите с квас и ги поставям. Имаме ние такива силиконови формички, точно колкото за питка с брьош, така че да можете да ги ползвате. Леко притискам, за да може да захване, да вземе равномерно цялата дупчица. По същия начин правим с втората питка, събирайки всичко в една основа отдолу. Тази част остава отдолу в долната част на питката. Така ще се получи едно хубаво равномерна питка. Важното е да се изпъне от всякъде, за да може ето така да стане, да е гладка отгоре, да не се напука при печенето, защото това изглаждане създава напрежение вътре в самото тесто и тя прави една хубава така куполче се получава от цялата работа. Продължаваме по същия начин. Много е важно от всякъде да е изгладено, да няма процепи, да няма
гънки в горната част, всичко да е събрано долу в основата на тази турбичка. И така повтаряме това нещо 6 пъти. Ето виждате, поставени са вече в самите формички и сега ще втасват, докато се надуят и ги напълнят всякъде тези форми. Тогава вече можем да ги сложим, да ги печеме. Ето така, питките, поставени в пликчетата, завързани, ще втасват около още 2 часа или, както ви казах, докато напълнят формичката. Вижте, приятелчета, какво съвършенство се случи с нашите брьошове. Не са ли уникални? Опънати, направиха куполчета и вече са готови да влизат в фурната. Но преди това ще ги намажем с едно разбито яйце, което съм разбил предварително с четчицата, за да направим тези жълти куполчета отгоре, които стават много апетитни. Искам да ви кажа, че освен на това, което са се подули в фурната, те ще спораснат още повече, така че е напълно достатъчно, така както са се показали над формичките, за да не превтасат и да не станат пък прекалено големи и да почнат да излизат. Случвало ми се, стават като гъби, не че е лошо, няма нищо лошо и в това, но така са по-стабилни за самите бургери. Печенето, както казах, 18-20 минути на 180 градуса. Лично аз ги слагам най-отдолу на фурната за няколко минути, за 5-6 минутки, да се запечат и самите основи на тези хубави брьошове, след което ги места малко по-нагоре по средата на самата фурна, предварително загрята фурна, без вентилатор. Обожавам да ги поръся отгоре с риган. Попитайте и вие, придава им един аромат, средиземноморски вкус. Въобще стават страхотни, така че може да ги поръсите и с сусам, и с каквото си изберете вече върху яйчецето, с което сте ги намазали. И така нашите приятелчета брьошчета след малко отиват във фурната, която вече се загрява и ги очаква да ги обгрижи по най-добрия начин, за да може да си направим идеални, здравословни, домашни бургери. Ето ги, поръсени отгоре с риганчето, добре изглеждащи и готови да влязат в фурната. Фурната вече е загрята, виждате, на 180 градуса. В момента на режим за загряване, сега ще я обърна и вече ще стане на изпичане горе и долу без вентилатор, защото ни трябва спокойствие. Както казах, първо ги слагам на най-долното ниво, а след около 5-10 минути ще ги сложа и отгоре. Време е да ги преместим, остават още около 7 минутки. Виждате за какво става дума. Вече колко са се подули, колко са големи. Затова ще ги качим едно ниво нагоре, на средата, за да могат да се доизпечат и зачерват. Еха, кажете ми само, не са ли съвършени, не са ли уникални тези питки за бургери с квас? Просто невероятно. Няма откъде да си купите такова нещо. Форма, цвят, всичко е перфектно.
Сега ще изчакат малко тук в силиконовите формички, след което ще ги извадя. Ето ги нашите приятелчета, които буквално след един час, след като изтинат напълно, ще станат на страхотни домашни бургери. Само погледнете. Вижте за какво става дума. Те са като душички. Няма толкова меки и хубави питки. Идеални са за смаш, идеални са за американски бургери. И ако някой ви казва, че с квас се работи трудно, не му вярвайте. А цялата рецепта можете да намерите в коментарите под това видео, както и на моя блог fikov.eu. Не забравяйте да натиснете палче на видеото, не забравяйте да се абонирате.